И здравейте хора, аз съм Буцата. В днешното видео ще видите как с Азак се класирахме за FNCS раунд 2 и раунд 3 и дали успяхме да се класираме за раунд 4. Също така не забравяйте да използвате моят support creator код Буцата и да се абонирате за канала. Да преминаваме към видеото. Да го 50-50, нали? Ти кога дропаш? Взехме го. Ао дропна. Дет? Ао дропна. Ао дропнаха те. Едно, 200. Найс. Малко ти си най-слабия на яда. Това е добре. Айде си. 25 на толкова те спами. Оня падна ли? Какво? Дай му да си пусме другия надолу. Взех. Гръб. МС. Zero ping. Вау, няма патрони в помпата. О, ми написал. Браво. Ела. Трябва да изкарам. Ела. Ще ме уби, ще ме уби. What? Той те буквално те слага. Той няма мисна, аз Реза, не знам. рез. Тихо, реза, рез. Давай, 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 бе. Дигнима бързо. Няма мамов нищо, ако дойде сме GG. Давай. На едно е. Писнат ли го? Лок. Рак. Свайт. Аре бе, момчета, имате най-митик, най-щупените 2 медальона. Гледам стената. Чувам Заро, чувам Заро. Взех. Заре, чай, аз ще хвана от Заре, стой. 25. Друг, минути, чай. Чу. Има Може едно дошъл друг мене, тим. взел съм ги. Взех си отново, двама са ми тук. Кто? На кой? На някакъв анемейски. О, другия тим ме гърби. Чу, еща. Тихо, че другия тим ме сниква. Ана мене бързо, ти за прицена тяла. Бокса си. Ключ ми, иде. Ай. 20. Тя заредя. Ано, лай. Чу. Трябва да релоудна. Чупи. Няма пътър. О, чупи, иде. Не носам. Това даже не съм медальон. Пия да. Има ли още сплашки? Не. Или още един бик? Нещо пак не разбрах. При мене. Еги, тези. Чупи, взим. Чупи. Драк на лайт. Пия бик. Чакай. Идат. Излизат. Май да. Ла, тука се иземе. Тука са в наши боксове. 25 лайт. Дед. Браво. Аз сега Чакай, къде драк си? има. Бошка. О, лава новата. Сега къде е другия? Аре бе, жена. Хвара го търсим. Някакъв метален кон. Пак ред на метален кон. Чу го. Пред мене. Ла, те класи на хърта. Буша. 116 на GC. Рак, лайт, 50 лайт. 20. От 290. Тук, вау, на лайт е единя. Май клас днеска не ми съм снайпер. Взема друг е на лава. Не, то не го чупи. Тук в буша. Убий го, тимейта му избяга, убий му тимейта. 100. На линкса. Да. Ме наше. Дед. А то отиде си дига, то от зипайна. Дали го дигнат? Те не са, те са отвор. Чуваш ли? Дам. Няма мамов нито едно оръжие. Трябва много да ме изчакаш. Тук под мене. Къде? На нас. Той е зиро, брат. Не. Дай ми мини фаст. Ела, ми къде си? Той ми ментал. Боксам ми 100! Браво. Брат, няма си най-добър, бе, брат!
Какви с тия хора, всеки е най-добрия, бе! Защо То са става, зиро бе, брат? first game, бе, брат? Те са То зиро. сериозно ли така ма фликна той, бе, брат? Първата era сериозно ли той така ма фликна? 200. Май. Паре долу. Това. Отзаде, един белски на едно е толкова. Я виж. 200. Трябва да дойдеш, че няма мац. Трябва да дойдеш на мене. Добре ли си? Нямам 100 билда. Ето. Няма само да Да. добре. Окей, найс. С банан да снимкаме, хай. С банан да снимкаме. Пи. Чай, не. Това съм оприл, него си работи. Изчакваме, пиеме банан. Пи банана, да, ладно. Давай. Да. Нахай съм. 20! Крак, на едно! Седи отгоре. На едно. Живеш. Живея. Утихай сме. На едно котката. Нахай сме. 70 на котката, 70. Аз ще се секънд край. Имам само 200 дърво. Вара физне, бързо. Играй в офис. Това тарфам аз тарфам. Да, добре. Ще трябва да мене. Да физдам. Пит стопа. А физ. Аз да на физ. Добре. Бе, виж го! 20! Да имам 10-100 мац. Имам 150 дърво. Пул на бак. 50 дърво. Строй. Трябва. Чувален ронда. Спами сега, спами. 20 спами, това е то солото. Чизнам. Мога да ме погледна скоро. Тръгвам да строя. Трябва да слезаме след малко. И си идем така, колко маци имаш? 100. Дай малко, дай им половината, да. Ето целе. За хилахме ли нещо? Един банан. Добре. Ти ще ме физиш. Аз слизам ли? Да ти дам ли банан и да слезам? Бана бе искам, стой. Аз съм дет. Чу, не. Добре, изпи банана просто. Спи си банана просто. Аз стора, виждаш? Колко маци? Памати. Парам аз малко. Падам с тебе. Има фопрано. О, нямаме лайт. 50. Той не може строи тука. Крак, на рона едно. 100. Лайт, 200. Браво. Нека вкъсна другия. Дай го хедшот снайпна за сърч. Свърш. Забрай. Тук е. Идам. За тебе, май. Има. Това. Я при мене, да. Той на втория етаж, внимай. Чай, минава му сани. Минава му, заре, стой. 100. Кракнат. Браво, минава му, заре. Избягай, внимай. На малко съм. Къде? Ето тук, на мен. Дай го гоним. Горе се качваме. Чу. На мене. 200. Едно съм се. Ела, тук, ела. Свичай това. Не спавате. Не, чуни. Виж. Дет. Браво. Дека ни лута. Чай, сме тук да ги дрони, сами. Дека лута, ще ги е палка. Брат, той като някой вакуум помпа, бе, той ще го взе, бе. Бързо, Виж тук, дабл спре, готов ли си? Ето тук, спре на стената. 1, 2, 3. Ей, ти да скрига. Бе. Фучил се. Това са гримгейт. Я даре, бе, бързо даре. Може да ще учим тук отпред на тия дървените билда, готов ли си? Има даш на каска. Добре, ходи тя, аз знам. Глед. Добре ли си? Да. Бокс ми, една. Виждам.
гледаш. Имам физ и 4 сплаш. Ще ухечвам сам на толкова нещо прави. Физи 4 сплаша. Ми дай единия... Да, удари си физа, дай ми го такъв. Удари малко физ и аз ще те сплашна един път. И ето ти фул физ, дай ми развален физ. Жест, такова като хората. Аз до сега не съм стрелял, аз минам винаги. А те много да спрейват. Я сплитни маца. Опа. Четири. Виж отгоре хай ги лобиват. Как гледа със снайпер там. Е там Винаги отпреде малко. на 30. Аха, Виж го е един еческен капик. да. И освен, не знам. Реално имаме много спашки. Ма не, за какво скъпим бананиците от света? Просто слагаме рамп над главата й. Да. Дай да, ще минем там Да. на уния големия камък. Дай сега да го изтичаме, да, на големия камък. Давай. Ще федам малко по-и за мене си. Върна напред, спритли напред само. Първи сме тука. Тя минаха пред нас, там даш от супер, върви. Първи сме, не ги серай. Това рафис на пак. Върви. Ляво, дясно, фул дясно. Дясно, долу. Глата. Ела. Гледат ме. На тебе съм. Физи. Чай. Иди. Ела дясно пак, ела долу. От фул гранат, фул ми. Боксим. Тук ела. Боксим. Дай грем тук да рефреш. Колко спаша си? 3 и 20 физ. Добре, я на физни с твой физ. Ще ни физи ход. Бе, трябва ми сръж, бе. Я физни твой физ е сега. Имам 100 мац обаче, да знаеш. Добре, пунем, чу. Ще сникнем хай после, споко. Аз имам Аз имам 100 400 мац. мац, 400 маца. Сплитни. Ми аз се успритни пак. Ще вземе рефреш, споко. Те пак ще ни чупат. Ще преедитна там. Преедитна съм, да знаеш. Стой ги, ако случайно такова дата ви скрие. Ще трябва с метала, да знаеш. Се объркаш. Нямаме сърч. Дай малко сърч. Да, найс аренджи. Физай си физа. Дарахме мила. Това тук горе. Да, стой. Гледай кил, нямаме нищо. Там виж го върху. Крак, дай! Едно по тебе, бирай сме. Ела. Къде? Трябва да скочим, ела. 200, ела. Взех нов фис, ела. Трябва да дошла мене, ела. Дурна съм така, ела. Взех и физ. Браво. Колко маци имам? 200 маци. 500. Ходай. Те крактаха ги. Физам. Ела. Ела долу. Ала мене. Чуваме тук, ела. Гледаме за кил и сме и чуваме тук. Имам сайфан мац. Имам 10 маца. Виж пред нас. Дай, физам. Физи. Ще ме тръгаме. Моля да чаме на мене си. Да. Имам сам со дърво, знаеш. Спамат, хай. Гледам го. Бокс. Да не нищо пътя долу, внимай. Имам 5 билда. Ми, да е банан, ще не, чули банан. 100 едното. Гледай го. Взех пана долу, внимай. Това е. Банан. Ще дадем банан. Над два банана. Той под нас, а той е нашия. Браво, пунали, яш банана. Нямам спашки, Под нямам. нас има лут. Май. Взех, май. Яш пак банан. Яш, да. Ела. Имаш ли спашки? Влезай тук. Нямам. Стой така, аз нямам нищо, брат. Имам малко дърво, ела. Имам 100 дърво, ела. Тарвай. Чули, зад мене.
Май. Физам. Физи. Над нас някъде. 200. Найс. Взех маца, ела. Бокса ми. Крак. Чуни. Няма мац. Фул лоу. Де. Нахай съм. Не съм. Не. На тебе съм. Ако мога един, ще имам 7 билда. Ела. Нати мац. Имаш финиш. Найс. Метките, рай метките. Топ 6. 9 човек. Стой колко сме по-жив. Топ 6 взимаш през. Найс! 2 билда, ползвай ги! Найс. Найс. Имам снайпер. 100. Фул бокс! Убива се. Найс! Ууу, let's go! Що за... Гледай сърч. Там ще тръгнете и сега. Имам един бик и 2 метките. Ще ходим ли хай от сега? Може би да. Крак, white. Бутига, виж. White, down. White, dead. Ходи. Отивам. Взех се. Бре се тук, може да играем хай раунд, що да не го играем? Да. Че стой тук почта, имаш даш? Добре, влизам и отиваме напред. Ахет. Сол! Крак! Не, чу. Дека ни хай някакви други. Добре, стой тук, не е нужда да играем хай. Чарното е сол, да знаеш под нас. Сега ще пикни, виж. А, не. Значи няма да човек. Матка, моля да май. What? Паднахме някак си. Ево. Има аудио. А заради маца си такой. Спред. А физа ми тръгаме, ела. Ела наляво. Аз ще чакаме, ела. Крак! 100 на 100! Дередет! На тебе съм. Физуеме. Добре. Опаци ме ни изчакат. Може пия бик. Не съм дето на това ротейшн. Ела. Той е фанат. Ще чакаме, ела. Мини. Влизна пак. Ела. Ела по мене. Кракнат? Ела. Имам само един меткит. Бокса тук е кракнат. Кой имаш? Един меткит само. Тук е кракнат бокса, върга. Чай. Върга. White. Търся мацам да знаеш. Ето ти. Търсим. Имам ради. Туна, так. Ва. Трябва да тръгнем до ця. Стой тук. Не, лагоре. Лагоре, просто. Боксати, буца! 100! Чуни. Трябва хилна. Няма цялно 8 билда. Имаше бик. Браво. Дай игра на банан. Нямам. Дай банан. Добре, на. Колко банани имам? Аз имам един в момента. Ела. Пауза на ела. На мен ли си? Сложиш ми ком. И тук не сме в зона. Добре, стой тук на ръба. Метките ще игра банан. Добре. Пълна напред. Едит. Тръгвам. Ще чакам. Крак, white! Мога дойш към мене. Бокса ми! Едно? Не. На мен ли си? Не, идвам. На тебе съм. Дай мац. Имаш метки? Дай райм. Не. Добре, че стоят. Той гледа.
Парай тука. Парай му бокса. Едно на едно. White, 200. Оу, едете го и го таковах! Браво. Ела. Чу, ела. Ти са много слаби, ела. Ела. Виждаш, ела. Нахай сме, ела, нахай сме. 20. Вижу там. Нахай сме. Нахай ли си? Да, те не го стават, ела. Бързо. Ела, спочвай. Ела. Чай. Искаш 300. Дай хард. Слитнах ти го, почти дам. Конекни. Срампи. Чай, къде конекна, стой. Долу някъде, брат. Чай, дай сега, стой. Ела тука фронт, ела. Внимай, едни приготвят да физват. Скочи, стай се! Браво. Тайни, флеш, буца. Сейфът ни! Нахай съм. Фулбоксът е. Качвам се нагоре тогава. Ела, трябва ме ядеш. Имаш още хартс? Да, сей, че ме форсват. Ела, трябва ме ядеш. Начи ми, та физвам. Имам 200 дърво. Добре. Причам фронт да търпам мисля. Трябва да взем кил. Трябва да конекне за планината. Не мога, тя е много далеч. Еда кил, тук примерно яваш. Да, ние съм чито. Ти тарпаш, аз трябва да гледам за килове. Добре. Ела. Ето. Патрон имаш, нали? Малко дигни. Сникнаха ни. Чу, нагоре съм още, ела. Имам 200 дърво. Аре, кил и отсел, бе! Нямам патрони. 80 на тимейта му. Браво. Нахай ли си? Идам. Нямам патрони в помпата. Панах долу аз. White, 200, убил го. Качвам се горе, буца. Нахай ли си? Не. Куче! Аре, гледай си! Чу. Бутнаха те. Трима на хай. Това на хая не е лорд да си играе. На тея лобита. Гледай медкити плей, и банан. Яш мед. Найс. Топ 3. Найс. Едно в едно. Е, другия бе. Чил. Имаш го. Чил, имаш мат. Ще се сплитнеш. Добре, другия. Там имаш метки. Чил, спокойно. Good shit, бе! Браво, бе! Айде! Машина! Айде, бе! Браво, бе! Попути!